Здравейте! Днес ще ви покажа упражнение, което се нарича фокусиране. Целта е да гледаме в далечината в продължение на 8 до 15 минути. Като цяло най-добре е да го правим рано сутрин, веднага след като се събудиме. И упражнението се прави ето така. В момента аз избирам една от точките в планината срещу нас, която ми струва, че е възможно най-далечната, и съответно се опитвам да видя какво точно има там, да различа отделните дървета, да видя какъв точно е вида им, формата, структурата. Ако сте много добри, може да видите и отделните листа, но да не избързваме. И съответно най-лесно ми е да започна от хоризонта, където е най-високата част на планината, която виждаме. Като цяло така е най-лесно да различим отделните дървета, да видим колко горе-долу е размера на всяко едно. Така придобиваме представа за дърветата по-долу и съответно може да се опитаме да изместим фокуса малко по-надолу, след като сме събрали достатъчно информация за планината, наблюдавайки хоризонта й. И съответно аз спускам в момента погледа си продължение на хоризонта, отляво надясно, след това се подвръщам. Виждам, че има отделни ръкави, което става с помощта на нивото на светлината, което има в тях. Съответно по-полигатите склонове, които са към нас, са по-слабо осветени, докато тези, които са по-страни и са зад тях, имат малко повече светлина. Цяла разликата е почти недоловима, но я има. Това е като цяло едно от най-лесни неща, които може да уловим чрез това упражнение. По този начин мозъка ни приема, че има нещо, което трябва да бъде различено в обекта пред нас и започва да работи по-усърдно върху изчистването на картината, вместо да й дава възможно най-пасващият образ, който може да си представиме. Едно от нещата, които мога да направите, е да се опитате да си представите как точно изглежда място, в което сте се фокусирали, и по този начин нарича се визуализация, просто се прави с отворени очи, ще засилите остротата на вашето зрение, защото лесно бихте могли да отхвърлите нещо, което си мислите, че изглежда по определен начин, след като го гледате, и по този начин, използвайки въображението и очите си в синхрон, придобивате възможно най-ясната картина за това, което наблюдавате. Доста интересно работи и като цяло това е начина да стимулирате зрението си, а не просто да се заведите в далечината и да се ядосате, че не можете да видите. Като след като вече сте започнали да го правите, може да се заиграете малко и си кажете как бих могъл да стигна ето там. И съответно вие се фокусирате в този далечен обект и започвате да изследвате какъв е терена, на какво разстояние се намира от другите близки обекти, кои са най-близките къщи до него, от коя част на планината е, под какъв ъгъл го наблюдавате, обекти, които са вляво от вас, след като отидете там, трябва да бъдат отдясно на вас, започвате да се представяте всякакви такива неща. Говорим, ако успеете да намерите, примерно в момента аз както си на терасата, къщата, от която седа, след като отида там, би трябвало да мога да я видя, и всичко, което в момента ми е отляво, поглежда ги оттам на тук, трябва да ми бъде отдясно. По този начин мога да се ориентирам, че съм стигнал там. И общо да, това е нещо като игра, което сам си измислих на база на упражнението, което правих в момента. И по този начин стимулира мозъка си да работи върху решаването на проблем, което съответно има стойност за оцеляването, защото може да се каже, че ето тук нямаме вода, там имаме, което действително днес няма вода в града. И съответно вече след като има стойност за оцеляването, може би няма да го разберете, но пробайте да напиете вода 3 дни и ще разберете. След като вече намирам смисъл за решаването на този проблем, а не е просто прищявка, да наречем, вече мозъкът ми отдава нужната енергия, за да използвам очите си на по-висок капацитет и съответно да
все едно вдигам тежестите в фитнеса, така че го представите. И по този начин, правейки го често, самото зрение се изостря, напомпваме очните мускули, меко казано, т.е. до тях достига повече кръв, съответно кислород и състоянието, в което те са изпаднали, се подобрява заради кислорода, като аз в момента усещам нещо като лек гъдъл, което е малко в силното ми око и значително повече в слабото ми око, което действително означава, че аз напрягам очите си, но не толкова, че да се натоварят да се натовари очния нерв и самата ретина, а по-скоро до толкова, че да се раздвижи ръцето, което стои пред зеницата, за да може да балансира оптимално между потока на светлина, който идва от слънцето над облаците и тази, която се опитвам да взема, която се отразява от планината в момента, което е малко трудно, защото всяко едно трептене променя този фин баланс и окото трябва постоянно да работи да изменя баланса. И това е общо за начин, по който се фокусираме, като в момента аз оттеглих погледа си върху онзи тъмнозелен участък, който наблюдавах в планината. Изглежда ми като Богова гора, дори е ясно различим от останалата част на планината, която вероятно няма чак толкова много дървета, но все пак е зелена заради храстите, които са проникнали върху нея. И да, общо взето, връщайки се към по-високата част, вече се забелязва по-ясно различимо, дори тази част, която вече бяхме отделили като отделна, тя си има сама в себе си извисение и пропадане, което е доста интересно. Това е вероятно някакво ДР, което си е част от ръкава и ние в момента се опитваме да го фокусираме, като явно стръмните му части са осеяни с борови дървета, докато в изпъкналата част е изпълнена с по-ниска растителност, нещо от рода на скали, които се редуват с ниски дървета, и вече излъганата част явно е няма как да видим, но явно там е минало река или поне се е стичала вода, когато е имало обилни дъждове, и така в продължение на много хиляди години се оформя по този начин ръкавът. И това е само предположение, няма как да знаем преди да идем там. Или да го наблюдаваме с много добър бинокъл, за да видим по-ясно. Но самия факт, че използвам въображението си да видя и да си представя какво точно има пред мен, означава, че впрягам очите си да работят. Като цяло причината да не може да виждаме на такова разстояние, което трябва да ни е вродено, е, че ние сме си изградили в повече случаи навик да гледаме на доста по-близко разстояние, което е дължината на ръката, когато държиме телефона или компютър пред нас. Общо 30 до 40 см пред очите ни в най-добрия случай, и това е доста така лош навик, мога да го наречеме, защото в момента, в който излезем от нас или пуснем телефона, вече ни е трудно да фокусираме обектите на по-голямо разстояние, като лица на хора, коли, номерата им. Аз особено виждам много голям зор, когато трябва да прочита номера на някоя кола. Трябва да е директно зад нея, трябва да съм за мога да прочита. И да, общо работя върху подобряването на зрението, като в момента това ми е дори приоритет. Горе всеки ден правя упражнението, което в момента ви демонстрирам за около 15 минути в далечината, след това в близки обекти. И дори по няколко пъти на ден го правя. По-интересно, когато разхождам точно в планината и оттам гледам града, защото града е доста по-лесен за, ето сега примерно минават две връбчета, бих предположил, докато са малко по-големи връбчета. Като цяло наблюдаването на петиции е доста така добър начин да се фокусирате.
защото обектът е жив, събужда инстинкта на ловеца във вас, особено ако сте гладни, тогава вече има доста голяма стойност за оцеляването ви да проследите движението на някоя птица или да речем по-трудно би се видяло животно, като например зайка, което минава пред вас, но е възможно. Идеята е да си представите как го ловувате и да наблюдавате неговите движения, да се опитате да предвидите къде ще отиде, как да заложите капан и така нататък, или примерно как да го целите с стрела от лък. Това веднага ще събуди първичен инстинкт във вас, което значително ще изостри виждането ви. И направо мога да се случи така, че все едно е пред вас, въпреки че го наблюдавате от, да речем, 100 метра. И това е общо начин, по който се фокусираме, като в момента ще изместя фокуса си в някои от по-близките сгради. И ще опитам да видя какво точно има на терасата, зад стъклата, които по-скоро са решетки, а не толкова стъкло. Ако се опитам да ги преброя, ще ми е малко трудно, защото са доста тънки, но изглеждат като 7-8 на брой в всяко квадратче, в къщето там, която е с отворен таван. Има бяла стена отдясно с тяло на тематик, на което минава лук, долу ниско има сив покрив, подобен на паркет, с прострелени дрехи. Тя се намира точно над къщата пред нас, между другото, ако ви е трудно да я намерите. И ако забелязвате, на нея има решетъчна ограда, която е на таванското помещение и има нещо от рода на прострелени дрехи в дясната част или по-скоро нещо покрито с чаршаф, може би, по-скоро бяла покривка. И отляво е по-скоро празно пространство, забелязва се покрай стената, като има нещо в рода на тейка и тяло на климатик зад самата ограда, което ще ви е доста трудно да видите, минавайки отляво надясно няколко пъти, успя да ми се открои нещо като силует, което е тяло на климатик. Почти сигурен съм, че има такова там. И да, в момента бих могъл да се фокусирам на доста по-близки разстояния, като цветята, които са на терасата на мене. Видя отделните камънчета в пяска, в който са посадени в секцията цветята, да преборя техните стъбла, да ги отлича по форма, извивките, там където е тръгвал листой вече го няма. Пред мен има дори една метла, мога да се опитам отделните снопчета да ги различа. Текстурата на самите листа, които са поникнали от секциите, да има по-тъмнозелен, къде е по-светъл цвета. Съответно тези, които се подават над терасата, наблюдавайки дистанцията зад тях, през тях и след това връщайки се към тях. Изследвайки формата на техните листенца, наблюдавайки разклоненията, наблюдавайки стъблото, къде тръгват. Общо всеки един детайл, който мога да уловите, започвайки от най-големите към най-фините. И по този начин създавате навик да се фокусирате в далечни близки дистанции, като за мен лично предпочитането идва от далечните дистанции като планината към по-близките, като кабела, който минава пред къщата, по-близките къщи, дори обекти, които са в пряка близост до мен, като например стъпата, местата, където е текла вода, как се отпечатва, там където е по-тъмна, там където вече мазилката се влюпи, мраморът, който е направен, там където има пукнатина на самата тераса, формата на желязото, къде се е излюпила боята, слоевете под нея, слоя под слоя, който е под основния. Всякакви такива малки детайли, къде е тръгнала ръжда, как точно се излюпва дадено нещо, къде има процепи, къде се допира. Всичко, което може да видите като пукнатини и така нататък е само бонус, защото вие по този начин тренирате очите си да се фокусират и да събират
информация както на близки, така и на далечни разстояния и сами ще забележите, че в момента, в който сте гледали 10 на 15 минути в далечината, всяко нещо, което е близо до вас, става все по-ясно и ясно, което всъщност не е било чак толкова лесно, без да се напрегнете малко, дето се казва. И това е общо взето. Благодаря, че гледахте до края видеото. Това е упражнението, което се нарича фокусиране. И следващия път ще ви покажа някое друго, а сега продължавам да се фокусирам върху по-близките обекти.